Искам да ви прочита нещо от Дао днес. Ето за какво става дума. Управляват ли царството мъдро, хората ще живеят блажено, без да се лакомят. Ще се радват на труда, дори да разполагат с уръдия, по-съвършени от човешката ръка. Ще ценят дома си и няма да бродят по света, макар да ги подманват кораби, опънали платна. Броните и лъковете ще залежават в оръжейниците. Храната ще се ослажда на всички. В домовете ще цари разбирателство. И макар от съседното царство да ги дели толкова тясна межда, че чуват кучешки лай и кукуригане на петли, хората ще работят мирно на своите нивя и ще умират спокойно от старост, не помислили да видят чуждата земя. Истината не вирее във витиевати думи. Красноречието не е истина. Мъдрите не доказват правотата си. Който я доказва, не е мъдър. Учителя не трупа притежания. Колкото повече прави за другите, толкова повече забогатява. Колкото повече дава, толкова повече му остава. Дао се грижи без намеса. Учителя води без власт.